И тогава всички повярваха, че то може да ражда и убива, да изпълва с живот и да изсушава от смисъл, че може да бъде празно потрепване на клони и сладост от песен на птица, че може да горчи и да храни, да извисява и унизява, да бъде всичко и да бъде нищо, да е скрито в теб и да ти бяга, да е неуловимо, неразбрано, но и грамотно, да обича и да мрази, да бъде разтинато на кръста, да убива, но и да възкръсва. Словото. Ако не можеш да обиколиш света, покани света на гости у дома. Днешната ни среща събира тук, в София. Тя е среща на духа и словото, и с нея получаваме най-скъпите дарове – поезия, музика, изящно изкуство, фотография. Споделяме богатството на приятелството като възможност да се радваме на успехите на другия, да обичаме и да приемаме обич. Сустос е болест, която те кара да не искаш нещата, които искаш. Сустос те кара да не мислиш за нещата, за които искаш да мислиш. Кара те да не искаш да говориш с приятелите си. Кара те да не искаш приятелите си. При тази болест живееш в орехова черупка и изразходваш всичките си сили да я държиш затворена. Сустос е болест, която те кара да работиш всяка секунда от всеки ден. Сустос те изпълва с депресия през почивните дни. Кара те да се местиш от едно място на друго, въпреки че всички места ти се струват еднакви. При тази болест не си обзавеждаш апартамента, ядеш само пица. Сустос те кара да ядеш торта, когато искаш хляб. Когато боледуваш от сустос, се страхуваш да бъдеш щастлив. Когато боледуваш от сустос, се страхуваш. Красотата ти се изчерпва. Когато имаш сустос, се чувстваш потиснат от временност. Надяваш се, че нещо ще се промени. Нямаш представа какво. Сустос те кара да се надяваш, че големи трудности ще те споходят. Кара да се състезаваш с всички. Кара те да надбягаш себе си. Имаш чувството, че живееш като на сън. Сустос те кара да не се харесваш. Сустос те кара да се надяваш, че скоро ще умреш. Чувстваш се като загубил майка си. Когато сядаме на синята пейка, Геннади бърза да ми откъсне лъч от слънцето. Поднася ми го с поглед. Около нас се събират гълъби. Роня им слънчевия лъч на трохи. Накрая отиваме на мястото за довиждане. Но какво означава това довиждане? Аз винаги виждам Геннади. Хубаво ми е като духа вятър през отворените ми прозорци. И издува белите завеси като нощници на бременни. От пухкавата им отрова се раждат корените на мечтите ми и пускат шарени филизи. Разпукват в фугите на плочника. Хубаво ми е да духа вятър. Отвява прашните ми мисли, издухва сухите листа от двора, прибира жегата под мишница. Влачи из града умората, натрупана от всички хора. И изсушава танцово прането, което съхне на терасата.